Здравейте всички, аз съм Термито и в този клип ще получите малко повече информация за какво се случва в Толиджит и какво ще се случва по-нататък. До мен е Мантоко или Пасфер Неймар и Джеймун Мишо. И в това клипче искам да ви съобща, че аз се оттеглям от Толиджит и няма да мога да отделям по толкова много време, колкото отделях сега. И те един вид стават новите онъри или... Да. Мантоко ще е онър, а Джеймун или Мишо ще е коонър. И те само да ви кажат какви промени ще бъдат направени и вече са направени до сега. Те са чая два звук, Мишо? Да. Мантоко, кажи какви промени са направили вместо да се биш постоянно. Еми, Born to Born, модератора, стана админ. Друго нещо. Термин става юзър, ура, Мантоко става онер. И... Друго няма. Да, като цяло е това. Една, че сървъра пак ще се остане смисъл същия. Да. Нали ще се добавят много неща. И да, Мишо, ти нещо ако пеш. Да. Еми, това беше от клипа. Надявам се да ви е информирал Емито. Това е. Ще послужа малко повече информация в описанието, защо точно се оттеглям и... Да, приятна игра в Толиджит. Чао, чао!